Ричмонд. Точно като в Гръция плака. Си 1 декември 2015 година. Това е Ричмонд. Ясни улички. И парчето. Трапцапци. Дешата. Пари. А, камари църква. Това видео стана. Хареса ми. Западен Лондон, близо до Хитроу. Ричмонд. Прекрасно местенце. Прилича на Швейцария. Ива ли? Ако не всеки ден, през ден. Защото от запада идва в студения и влажен въздух от океана. Опа, стопа.